Два пъти в годината на Южното Черноморие в село Варвара студенти от програма Кино и телевизия с ръководител професор Людмил Христов провеждат практиката си на морето. На първия ден се организира среща на всички екипи и се обсъждат сценариите. Тази година работим по няколко проекта. Всяка изминала година амбициите стават все по-големи. Заснемат се повече филми с диалог и екипите имат всичко необходимо. Длъжностите се разпределят от скриптер и сценограф до звук и осветители. Намират се и най-големите ентусиасти, които са се заели да правят мейкинг на цялата школа. Присъстват на всяка една локация, на всеки един филм. Заснемат се от ужаси до жестоки драми и комедии. Вариацията е голяма, защото се намират доста интересни локации за снимки. Къщата за гости също е на разположение за студентите. Поради интересният интериор и любовта, с която е построено мястото, то е често използвано за снимачна площадка на студентите. По отношение на екологията, считаме за по-уместен девиза да не замърсяваме България 365 дни в годината. Варвара е едно от малкото места, поддържано с любов от местните. Студентите се включиха активно в почистването. Студентите разпускат с тенисна маса, шах и табла, баскетбол, а в късните часове можете да ги откриете изморени от дългия снимачен ден, с бира в ръка пред жарката камина. Всичко това е благодарение на любезните домакини Димо и Лили. Така преминават дните на практика във Варвара. И всеки един, който се докосне до магията на киното, вкусната кухня и дивата природа, копнее да се върне отново там.